Всезнайко разказва Майчина сълза от Ангел Караличев. Заромоля дребен есенен дъждец. Жълтият листак в градината светна. Големите гроздови зърна от лозницата набъбнаха и кожицата им взе да се пука. Наведе моравото Димитровче цветове над търкълнатото в шумата пукнато гърне. Сви се малкото птиче лястовиче в дъното на гърнето и затрепери от студ и мъка. Всички си отидоха. Отлетяха на юг неговите две сестричета. Изгуби се майчицата му в топлите страни. Кой ще го стопли в тая дъждовна нощ? Оставиха го само в дъното на гърнето, защото беше сакато и не можеше да лети. През лятото избухна пожар в къщата, под чиято стряха майка му беше свила гнездо. Докато старата лястовичка смокна да грабне рожбата си от огъня, един въглен падна в гнездото и парна лястовичето под дясното крило. Голото пиле примря от болка. Когато се свести, то видя, че се намира в ново гнездо, а над него седи майка му с клюмнала глава. Най-напред се опита да раздвижи крилца, но не можа, защото дясното, изгореното крило беше изсъхнало. Търкулна се лятото. Потъмняха гроздовите зърна. Пукнаха се пъпките на Димитровчетата в градината. Почнаха да се събират лястовичките по телеграфните жици. Те се готвяха за път. Жиците заприличаха на броеници. Една сутрин старата лястовичка смъкна своята саката рожба в градината и рече: Мило дете, ние днес ще заминем на юг. Ти не можеш да летиш, затой ще останеш тука. Ето в оной гърне съм ти нагласила мека перушина. Там ще лежиш. А когато огладнееш, излез навън и си клъвни нещо. Цялата градина е зарината с плод. Виж какво хубаво Димитровче е склонило чело над входа на гърнето. Ти не тъгувай. На пролет ние пак ще се върнем. Благодаря, майчице, тото си се погрижила за мене. Промълви сакатото и за да скрие сълзите си, навря главица под крилото на майка си и притихна. Всички си отидоха. Занизаха се мрачни дни. Заваля дребен дъждец. Накласеното Димитровче тежко отпусна цвят над гърнето. Една дъждовна капка се търкулна по най-долния листец на цвета и се нагласи да падне. Ах, колко съм уморена! Въздъхна тя. Откъде идеш? Попита любопитно лястовичето. Остави се. Голям път изминах. Ида от Велики океан. Там се родих. Аз не съм дъждовна капка. Аз съм сълза. Сълза ли? Каква сълза? Надигна се тревожно лястовичето. Майчина, историята на моя живот е къса. Преди 9 дена уморена и насълзена лястовичка кацна върху мачтата на един голям океански пароход. Аз стоях в дясното око на кахърната птичка. Океанът тревеше. Духаше силен вятър. С немощен глас продума лястовичката на вятъра. Братко ветре, когато ходиш на цвета, ако минеш през България, отбий се при моето сиротно пиле и му кажи да се пази от черния котак.
който се върти в градината. Забравих да поръчам на рожбата си, когато тръгвах. Кажи му още, че моето сърце изсъхна от мъка. Къде е твоето лястовиче? Попита вятърът. Оставих го в едно пукнато гърне, търкулнато в градината, където цъфтят морави димитровчета. Додето изрече тия думи старата лястойчка, аз се отроних от окото й. Вятърът ме грабна и ме понесе над света. 9 дни летях. Ето сега падна на той цвете. Колко съм уморена. Искам да капна и заспя. Сърцето на сакатото лястовиче се обърна. Стана бърже, отвори човка и пое от малялата майчина сълза. Благодаря ти, майчице. Прошепна то. Легна си в перушината и заспа, затопляно от сълзата. Сякаш беше под майчините си криле.